И здравейте, пичове, аз съм Clash Gamer BG, тук до мене The Clashers. и Дени под името The Clashers, седма ренка. Ще има опенинг на Magical Chest-а. Вижте тази оферта, мисля да си я взимам, но не знам, може не. 6 часа, значи няма да си я взема. Ето ми дека. С този понякога играх, т.е. играх до сега. Направих този, качих с него 10-та в мечтите ми. Не, може да кача 10-та арена, но трудно. Още 3 арени. Ето ми, има Butts Challenge, обаче не съм 8 левел. Хора, Butts са най-тъпата карта. Най-тъпата. Няма по-тъпа от нея. Трябва да не е тъпа. То даже те са си все едно ги клоунваш. И клоуна е по един удар, така че е много добре, ние сме навън, много добре да направиш бац, пускаш, после мирор, огледало ги такош и после клоун. Така могат да набият известно количество, но на мен не ми харесва. Хора, колко пъти съм ви казвал да казвате някакви декове. Направо, играя, може Crown Chest да отворя пред вас. С новия апдейт, вече когато има Legendary, ще знаем. Денкс. Тук добре, но доста му свали демидж. Доста, обаче все пак. Сега какво правя и това ще направя. За поне Валкирията не бие по кулата. Да. Ние сме навън, както казах, да не кажете, защо има такъв шум, нещо такова. Мия хорд, тук такива. До тук добре, гордо. Аз имам балон, ама сега ще го използвам по по-умен начин. Ще позирам за малко клипа и след малко ще... И здравейте, пичове, върнах се. На малко ми е кулата, главния тавър. Не главния, такова, колко се обърках. И рейдж. Сега те видим. Не. Аз направо за главния му заминах. Да. Да не кажа направо за... Хайде ви, хуйна там. Дали за главния да... Заслужа си за главния. Заслужа си. И той ми е набил толкова демидж, колкото и аз. Тебе, ще ми вземе! Не. Какво правите ви? Тук съм ви сложил. Аха! Ще стане бум-бум балюн. Гледай сега какво става. Направо го уби. Направо да. Готов си. Хайде защо? Не. Не, сега ако ни убият направо... Убиха ни! Как? Направо свалих 6-та арена. И сега ако не кача, много гадно. Хора, за
3 каунчета щях да пия. Но щях. Много гадно. Сварки! Не, ужас. Как да го спра? Не знам, нямаш нищо. Нема да биеш по кулата обаче. Точно малко ще го убиеме. Да, ето би. Да пусна ли реч? Може да. Айде, заминавай на баня! Защото си много умен. Умен. Като зебрата румен. В този път няма да се лакомия. И ще отида... Сега ще позирам за малко клипа и след малко ще се върна. Без да искам съм позирал клипа. Хора, съжалявам за това. Доста добре за краун честа да... как беше? Клан честа да остана 7 арена, за да отворя Legendary направо. Хора, не знам дали ще снимам клип доста дълго време. Първо на 10 отивам на море. Ако до тогава, до тогава ще снимам със сигурност клип да пазя ли Magical Chest, не знам, или да не го пазя. Ще напълня всички честове и ще направим как беше opening на Crown Chest, Magical Chest, Free Chest, Crown Chest и Silver Chest. Да, Silver беше. И хора, до тук мисля да приключвам клипа. Абонирайте, лайквайте, харесвайте и чао!